Здравейте и добре дошли в един от моите клипове на Майнкрафт. В този клип сега ще оцеляваме в новата, ще си направим цял епизод с оцеляване на новата версия, нали, на Майнкрафт, защото аз не съм пробвала оцеляване все още, както колкото звучи странно. Ще си кръста Лорда и Джуби. Така. И оцеляване. Да. Още настройки на света. Бонус сундук. Иска ми се. Не. Команди. Включени. За всеки случай. Няма да ги използвам. Няма да ги използвам. Обещавам, че няма да ги използвам. За всеки случай. Няма и за всеки случай. Просто за всеки. Добре. Добре, тип на света нормален. Готово. И готово. И да влизаме, да се паднем на хубаво място. Иди. По-бързо. 0%. Не разбирам, що го пише сега. Само да не се падна пак с женския си скин. Не се паднах. Некакъв бък имам такъв. Това байл ме як. Има и кучета. Това там куче ли видях май? Не. Няма да ме видите. Ще се скрия. Крия се. Видяхте ме, проклятие. Сега аз трябва да се скрия. Не, трябва да се видя. Трябва да се виждам. Ето така и сега ще се скрия. Добре, почваме. Губиме ценно време от деня, което е лошо. Готово. Сега къде как си тъна викам? Трябва да си намеря хубаво място за къща. Ще е наблизо, некъде. Знам кое е. Тарарата. Мисля, че тук има вода. Там би трябвало да има вода. Вода има ли вода? Вода. Има вода. Значи ще бъда близо до вода. Супер. И ще си го изкопая. Ето тук. Копай. Добре, без ще разсъдъчно. Значи 3 блокчета. 1, 2, 3. 3. 1, 2, 3. Добре. 1, 2, 1. Така и 3. Аре! Юпи. Поне си знам, че тук си имам добив на въглища, това е хубаво, но ще го запълна, за да... Все пак си знам де, ако ми дотрябват въглища. Така, време за запълне. Готово. Сега, къде ми отиде крафтинг тейбъл? Ето тук крафтинг тейбъл. Важно е да си направим врата. Аз обичам да си правя врата. Готово. Имаме си врата. Сега да си разширим къщата. Че ми е тясно. А като се стъмни... Да се стъмва, аз ще направя фако. Не знам дали ме чувате добре.
Може би микрофонът ми малко е, как да кажа, не е професионален. Готово. Так, о, колко ми е малко кирката. Добре, щупих сега. Идеално. Още клечки ми трябват. И бам-бам. And бам-бам-бам. За сега кирката е по-важна, защото няма толкова да се бия. Не съм биткаджия. Всъщност съм. Аз обичам битките. Става ли тъмно навън? Много хубав байом. Да чуем тези тук. И идеално ще сложа на блокче тук. Ще запълна тук. О, не тук. Тук. И идеално. Даже си разкрасихме къщата. Чакай си сложа малко да стъпвам. Така. Така. Теб ще щупа, сори цвете. И теб ще щупа. И готово. Извинявам се, ако чувате крясъци. Значи сега тук добре да сложа ли цветя. Мога ли да сложа цветя? Мога да сложа цветя. О, много яко се получи. Даже си разкрасихме къщата още от първия път. Перфектно. И торч. Нали? Да. Аз си говоря с себе си. Но... Не съм от. Аз не съм от. Така. Пуп, пуп, пуп. И идеално. Много хубава къща за първия път. Имаме си стойбички даже. Според мен за първи път е идеално. Ето ще го щупа, това не е нужно. И ето сега е идеално. Най-накрая го направихме идеално. И това ще го щупа. Добре, вече е идеално. Добре, ето сега вече е идеално. Подредено. Нали? И тук може би. Так. Так. И так. Так. И так. И так. Малко камъни. Тук входа да ни е по... Добре, според мен е готино. И да влизаме. И... Добре дошли. Добре аз дошъл и добре вие дошли в новата ми къща. И... Така свърши един от нашите епизоди на Майнкрафт, в който правихме първия епизод да оцеляваме в новата версия на Майнкрафт. Харесайте, коментирайте и... бай-бай!